3 пъти на ден всяка балийка моли за прошка и помощ. Духовете са с малки молитвени кошнички. Така наречените кананг са изработени от цветя, листа, плодове и месо. Не се използват само растенията, които растат в гробищата. За най-висшите проявления на Бога, Бетара Бетари, трябва да има и красиви кошнички, а за лошите сили, Пхутас и Калас, кошничките се правят от сурово месо, кръв или храна, които имат силна миризма. Празниците на остров Бали са много и най-разнообразни. Галунган, например, е балийски празник, по време на който предците слизат в предишните си домове. Семействата, чието умрели още не са кремирани, но вече са погребани, трябва да поднесат дарове на гробовете им. Има традиция в някои населени места първо мъртвите да се погребват, а по-късно да се изравят и изгарят в подходящите за това дни по лунния календар. Днес Тора ще ме заведе на погребение в едно село, където всички жители са част от Санди Мурти. Село Либа. Докато се подготвят за кремацията на своите умрели, живота тук не спира. Всъщност повечето хора в тези къщички са роднини. Това е традиция в Индонезия. Няколко поколения да обитават близки къщи и да си помагат в домакинството. Никъде не чувам плач. Напротив, виждам усмихнати хора и малки деца, които се смеят. Внукът на умрялата споделя, че е много тъжен, но не му е позволено да плаче, защото така любимата му баба няма да поеме спокойно пътя си към отвъдното. С бързо ходене под ударите на гамеланите навлизаме в джунглата, където се горят труповете на умрелите. Следват поръсване със светена вода и ориз. Жени развяват косите си над ковчега, за да прогонят духове. Хвърлят и птица към небето, за да покаже как ще се възнесе духът на умрелия. И ето, че се пали огънят. Няма тъжни и унили хора, защото според хиндуистите жената вече е завършила по-тежката част от съдбата си, своя земен път и продължава нататък към своето прераждане в нещо по-добро. След кремацията прахът й ще бъде разпръснат във въздуха, водата и земята, за да се свърже с 4 основни елемента. Така денят завършва и настъпва поредната магическа нощ на Бали. След това започват демонстрации. Хората ядат стъкла. А аз с малко страх наблюдавам отстрани. Ядат стъкла и българите. Предлагат ми и на мен, но ме е страх, защото не съм го правила никога преди, а съм и далеч от мисълта, че съм роден факир. Идва обаче Тора и ми казва: трябва да опиташ, за да усетиш, че няма граници за човешките възможности, че ти дори не знаеш колко много можеш. Това, което със сигурност мога да кажа, че почти нямам спомен от вкуса на стъклото, но не ми прилича на стъкло. Не усещам и болка и стомахът ми е добре. Ето, че Тора осветява водата в една чаша и полива с нея браснарско ножче. След това демонстрира как то реже. Пуска леко кръв на този мъж и я спира с пръст.
А сега се обръща към мен и ми предлага да опитам как чудото на енергията Чи може да ме спаси от острието. Дава ми и на мен да пия осветена вода и започва да натиска с ножчето. Усещането е напълно реално и боли истински. Отварям очи, ами няма нищо. Защо? Отново не знам, но сякаш четора заповядва кога нощчето да реже и кога не. Какво точно се случва, остава тайна за мен. А реалността само малките червени линии по лицето ми, където той е прекарал острието. Това е един от последните ми спомени от къщата. Има и друго, което не мога да забравя. Думите на Тора. Животът е много прост. Не го усложнявай и го живей с радост, без да се питаш винаги защо. И все пак защо нашите клетки в нашите тела постоянно се променят, като се вслушват в мислите ни, а тези мисли ги развалят или поправят? Защо депресията може да потисне имунната ни система, любовта може да я подсили, за да преодолеем нелечимите болести? А всъщност още българският учител Петър Дънов беше казал: болестите се лекуват с мисъл, мисълта може да изпъди всяка болест. Повярва ли в силата на мисълта, човек може да прави чудеса с нея. А индонезийският учител Тора допълва: човешките врагове са страх, завист, гняв, омраза, алчност. А ако искате да бъдете щастливи, изгонете ги от себе си завинаги. Филмът се излъчва със съдействието на рекламна и пиар агенция План С.